Здравейте отново с въпросите, които сте ни изпратили, скъпи приятели. Владислав Йорданов пита, кое е най-студеното състезание в историята на Формула 1? Скоро отговаряхме на въпрос, кое е най-горещото състезание. Съвсем логично е сега да потърсим отговори на въпроса, кое е най-студеното. Най-студеното състезание, според статистиката във Формула 1, е Гран При на Канада през 1978 година, когато температурата е била 5 градуса, в целия уикенд температурата слиза до 4 градуса, 9 градуса в най-топлия момент от провеждането на уикенда. 8 октомври е датата, на която се провежда състезанието. И победител Жил Вилньов, местния любимец, който има и огромен опит в състезанията с моторни шини. Така че това е наистина един забележителен момент от историята на Формула 1. Много лошо време, дъжд, мокра писта, изсъхващ асфалт и така нататък, и така нататък. През целия уикенд наистина всички са били затруднени. Но това не е единственият случай, в който автомобилите от Формула 1 са се движили при доста студени условия. Аз нямам да забравя, примерно, тестовете в Барселона 2020 година, точно преди да ни затворят за пандемията, последните тестове. Температурата сутрин беше около 7 градуса и автомобилите излизаха, да, имаше по-дълга подготовка и гумите не работеха така, както трябва. Едно състезание на шампионите има 73-та година, когато също условията са изключително ужасни, то е извън календара на Формула 1, така че няма причина, нали, при която действително да не може да се проведе едно състезание, ако няма сняг. Нали. Тогава вече няма как, нямат гуми, които да могат да работят при тези условия. Но студени писти доста пъти е имало надпревари, имало е квалификации. Спас, изпълням, една година имаше сняг в най-високите части, когато беше състезателния уикенд, но пак всичко премина както трябва. 2016 година също 12 градуса пак в Канада и то лятото. Така че много, много уикенди има, които не са били при най-добрите метеорологични условия. Но затваряйки въпроса, най-студеното състезание е Канада 78 година. Благодаря за въпроса. Ще бъдем отново заедно скоро.